сега ще покажа трикът мистериозната кутия. Ето, в тази част на кутията съм сложил тесте Bicycle Rider Bag. Ето го. Така, слагам го тук. И го слагам в кутията. Момент само. Ето. Тестето Rider Bag. Го слагам в кутията. Така сега го слагам и в ето тази кутийка. Ето вижте тестето къде е. Виждате го. Сварям кутията. Штракам с пръсти. И като отворя вътре няма абсолютно нищо. Ако ми нямате доверие, вижте. Като сложа две карти, те ще се стоят вътре, но вътре няма абсолютно нищо друго. Така, да извадя само картите. Ето вижте сега кутията, че е празна отново. И така. Отваряме, штракам с пръсти и като отворя Bicycle тестето си е вътре. Така, разкритието на този трик е съвсем елементарно, но за тези, които имат така кутийка, ето, истинско тесте, съвсем истинско на Rider Bag. И слагам го в кутията. Може и нещо друго да си изберете да сложите, но аз си избрах тесте, защото се побира идеално вътре. И има цветове, които се открояват. Вижте, кутията е разделена на 3 части. Ето я. Така, тези 3 части се комбинират по ето този начин. Ами, с тази част, ние слагаме в ето тази. И общо взето изглежда като един цял вход. Ето. Като сложим тестето, го слагаме в ето това. Вътре наистина няма нищо. Това си е кутийка просто. И така слагаме. Но тук отстрани, ето, не знам дали се вижда, има едно нещо като капаче отзад, което като го бутнеш, ето така, вижте, леко е излезнало нагоре, съвсем леко, вижте, ето, и като го бутнем, ето така, навътре, тестето изчезва. Защо изчезва? Ами защото задната част, ето това е тази част на кутията, но задната част е ето тук.